призорите, както разбира се и футболната легенда Димитър Якимов. Нека ги аплодираме, моля ви. Много добре го знаете, Митата Якимов, голям играч на ЦСКА, футболна легенда. Преди да се насочим към същинската част от награждаването, бих искал да направя една кратка ретроспекция на първенството, което стартира на 7 октомври 2011. От тогава минаха доста месеца и изиграха се голям брой мачове, повече от 350 мача. 22 фирмени отбора взеха участие, около 220 състезатели и видяхме наистина много хубави мачове, които се проведоха тук на терена на спортен комплекс Младост 3. Искам също така да благодаря и на съдийската комисия, на съдийския екип, който води срещите, защото не е лесно да си съдя. Всеки един, който ръководи срещи, искам да му благодаря, защото без тях просто организацията нямаше да е възможна. И имало случаи, където и аз съм свирил мачове и знам, че не е лесно. Така че 3 съдии изнесоха тежестта по-голямата част от мачовете. Става въпрос за Мичо Иванчев, който не свири и срещата между Флорина и VIG, Ари Георгиев и Николай Илиев. Нека ги аплодираме и тях, защото те изнесоха цялия сезон на гърба си. Искам също така, но най-големите благодарности са към самите вас, участниците, защото нищо не ви спря и при минус 20 бяхте тук. Дори с някои от вас заедно сме издрибали снега, за да могат да се провеждат мачове. Сега лятото и при плюс 35 градуса пак сте тук. Така че искам да ви благодаря. Вие показахте, че имате страхотна страст към най-великата игра в футбола. И това е незаменимо. Дори като ви гледам, понякога си казвам, че истинските ценности на спорта ги виждаме тук, не толкова на професионално ниво. Мисля, че заедно всички се забавлявахме през всички тези месеци и сега вече можем да обявиме и да преминем към награждаването на призьорите. Преди да наградиме първата тройка, ще дадем наградата за фейрплей, която за нас, организаторите, е изключително важна, защото именно това се стремяхме. През цялото време духът на шампионата да е ръководен от фейрплея. Изборът ни не беше лесен. Всички отбори играха изключително коректно и спортсменски, за което им благодариме, но в крайна сметка се спряхме на отбора на Виена Insurance Group София. Нека ги аплодираме. Те взимат наградата за фейрплей, която ще им връчи господин Димитър Якимов. Може момчета да се наредите.